Пиян гражданин застанал на трамвайната спирка и чака трамвая. До него идва един трезвен. Ето как изглежда пияния. Извинете, гражданина. Моля ми се да дадем едно въпросче. Кажи, бе. От тук мина ли трамвай номер 7? Мина. А трамвай номер 8? Мина. А трамвай номер 11? Мина, бе. А трамвай номер 18? Мина, бе. Мина 18, 19, 20, 21, 22. Всичките трамваи ли минаха? Всичките мина. Кире, пресвичай! И ето още една жена, която много обича мъжа си и се оплаква на приятелката си. Какво да го правя, моя мъж? Няма го, цяла нощ не се и прибира те го на обяд стана, още го няма и много ме е страх да не би да е тръгнал по чужди жени. Стига, ба! Ти винаги си мислиш най-лошото. Може да е умрал човека. И ето две жени, които се карат балкон през балкон. Слушай, ма, Иванова, писна ми от тебе, ма, да взема ти купя едни пердета, ма, да не ти гледам всяка вечер голия мъж как се разкарва насам, натам. Аз па взема ти купя на тя едни очила, ма, дали че това не е моя мъж, ами това, ма. И ето две по-възрастни жени, бабички, си спомнят младите години. Помниш ли едно време, kad бяхме млади момичанца и kad бяхме ни убави такива, млади, убави, сексапилни, еле я. А сега сме дърти и грозни и отвратителни, еле ти. Грозна, ама твоя Иван, като ма срещи на стълпите, се ма целива. Той моя Иван не е гуслив. И тъй като гледам тук се сте млади хора, между хората и слушатели да гледам, че има и жени. Мале, що казах, или аз обърках. Аз обърках, иска да кажа, между хората има и цветя. Некой барабар с сакси. И така искам да ви разкажа нещо за тези жени, които много обичат собствените си мъже. Тук има ли такива? Има ли? Има и прости жени. Искам да ви разкажа нещо за тези жени, които много обичат собствените си мъже. Например, моята жена. 30 години сме жени. Много ме обича. Не може живее без мене. Един ден тъжно ми говори. Весо, ако някой от нас умре, какво ще правя, самичка? Това се казва любов. Вървим с нея по един път и тя вика: Весо, гледай какъв хубав път, бе. Да тръгнеш по него, па се не върнеш. Викам, че да й върнем комплимент. Ама, гледай тия дървета, какви дебели сенки правят, ма. Да легнеш, па не станеш. След 30 години много се обичаме, но мога да ви кажа, че собствената жена винаги се грижи за мъжа си, когато той е разтревожен. Ето аз 3 дена одим като алтав налево надесно, по цяла нощ не мога спим и се стрескам на сън и жена ми веднага се загрижи за мене. Слушай, бе, защо нощно време не можеш да спиш? За някоя друга жена ли си мислиш? Как че мислим за друга? Само за тебе мислим, ама в момента има един проблем. И какъв ти е проблема? Па на Киро комшията имам да давам 2000 лева, утре трябва да ядем, няма откъде да ги намерим. И затова и не можеш да спиш? Те с това не мога да спим. Те сега ще правим. Кире! Кажи, ма! Мъжо ми няма ти върне парите. Аре са лега и да спиш, Киро не ма спиш. Това е грижата на жената за човек. Знаете, че в България излизат много интересни закони. Докато законът е хубав, изведнъж изчезне този закон, дойде друг закон. Ето един закон излязъл и казали така. Сега, всеки един, който има 3 деца, независимо на колко са години, кога ги е правил, получава 10 000 лева от държавата. Хукват всички, които имат по 3, по 4 деца,
А един мъж казва на жена си: жена, ние имаме две, ма аз съм направил едно при една, ще отидем си го вземем, защото 10 000 лева не съм ги. Отива, взима детето, води го и казва: жена, ето го и третото. А жена му казала: да, ме, комшията взима твоите две. На Габровец му се обаждат по телефона: жена ти е ударена от кола и всеки момент може да умре, бега в болницата. Скача Габровеца, тича до болницата. Какво става? Жена ми жива ли е? Жива е, но не се знае до кога. Защото операцията е около 600 лева, за да може да спасиме. Как 600 лева, бе? 700 лева давам, спасяйте я! Габровец да даде толкова пари, дава 700 лева, спасяват жена му, идват телевизионни журналисти, започват микрофони около него. Какво става? Вестници: вие, Габровец, знаеме, че сте циция, а изведнъж давате вместо 600-700 да спасите жена ти. Толкова ли я обичате? Ами, боса ми майката. Погребението 1500. Карат кола. Единия кара, другия спи до него, спира ги катаджия. Документи за проверка. Ето документите за проверка. Тази кола ваша ли? Тази кола е лично моя, аз съм си я купил. Ти си я купил, ама нямаш право да я караш, защото си пиян. Кога съм пил, неверно. Пил съм само една малка ракия. Другия до него се събужда и казва: А на мен е една голема, ако обичате. двама шопи решават да заколят един бик. И го закарват на една поленка, и ние река: слуша са. Я че вземете този чувал и ще го наденем на бико на главата, да не мога да вижда. А ти че вземеш този големи очук, ще го мълнеш между рогата и би го падне. Па я че го манам да го тепам, ама те го тепам, като нищо не ми е направил бикот. Абе, щом ти кан да го тепаш, ще го тепаш. И че го тепам, ама че мишам да не гледам, от ми е джал. Замижал, дигнал чуко, трес бико по главата, погледнал, бико седи. Леко съм ударил, че го манем още един път. По-замижал, потреснал, бико па-седи. Бре, ма то бих да не умре прав, бе. Па я не знам как умират биковете. Ма че го пунем още го съборим поне. По-замижал, потреснал и другия шоп се обадил: ей, гледай къде удръж, бе. Ако му удариш още има до главата и че изпуснем бико. Ете, това шопската яка глава да знам. А между другото, ние шопите разбираме от медицина. Запитали един шоп дали разбира от медицина и он рекал: я от медицина разбирам повече от професор, бе. От и професоро, за да разбере един човек дали ще живее много, ще го съблече гол и ще го разглежда целио. А я не мога да събличам. Само като го видим, мога ви казвам дали ще живее дълголетно или ще живее малколетно. И как че разбереш? Те сега че ви го обясним. Те тия дека са слаби и клющави. И дека не тежат, они ще живеят много. А тия дека са дебели и тежат, че живеят по-малко. И защо, бре? Те сега ще ви го обясним научно по-шопски. Тия дека са слаби и клющави, они не тежат на земята, ни и пречат, и она оти трябва да ги прибира. А тия дека са дебеле, он тежи, она тръпи. Он тежи, она тръпи, накрая се отвори и го приберите това. Те само ръкоплескат, ако искат. Ръкоплескат, ама само клющавите, другите не.